Добър вечер! Гледате Линия култура по БНТ 2 от студиото в Благоевград. Ето и темите в предаването. В Петрич откриха обновената сграда на читалището с тържества, посветени на 90 години от рождението на големия български поет Евтим Евтимов. Разговаряме с Веселин Маринов, изпълнил десетки песни по стихове на Евтим Евтимов за вдъхновяващите му срещи с поета. Николай Табаков от Дупница представя нова визия за развитие на културата в общината. В рубриката «Родолюбие» представяме стихотворението «Да се завърнеш в бащината къща» от Димчо Дебелянов. Рецитира Кристиян Мечкарски от Благоевград. Деветдесет години от рождението на поета Евтим Евтимов отбелязаха в родния му град Петрич. Представители на общината, близки приятели и известни български творци почетоха паметта му с редица мероприятия, свързани с годишнината. Откри си обновената сграда на читалище Братя Миладинови в града. Преди 6 десетилетия като негов секретар, Евтим Евтимов превръща читалището в място, където се срещат едни от най-известните български творци по това време. Хората в Петрич ревностно пазят паметта за човека и твореца Евтим Евтимов, който през цели си живот се преклани пред родния си край, като му посвещава едни от най-въздействащите стихове. Евтим Евтимов остава емблематична личност, емблематичен поет за българската литература и конкретно за българската поезия и публицистика. Той показа как един човек може да тръгне от родния си край и да стане национална величина. Един човек, който може да направи така, че хората да заобичат още повече родината си. Той беше обикновен човек и много от местните хора го знаят като Тимчо. Така го наричаха Галено. И хората го обичаха още от времето, когато е работил тук. За първи път наградите от конкурса за любовна лирика «Горчиво вино» се връчват в родния град на поета. Церемонията по награждаването се проведе в обновената ритуална зала на читалището. Литературното събитие е основано преди 10 години по повод 100 години от създаването на читалище «Братя Миладинови» и 80 години от рождението на Евтим Евтимов. Специалната награда на община Петрич за литература бе връчена на Иван Границки, журналист, писател, литературен критик и издател. Мен нещо, което много ме впечатлява, е голямия брой млади участници, което нас изключително много ни радва. Доста силни са последните години, с много силни въздействащи творби участват авторите от цяла България. В десетото издание на литературния конкурс са участвали 164 поетични творби, оценявани от жури с председател Венко Евтимов, поет, драматург, издател и син на Евтим Евтимов. Големият победител е младият талант Веселин Веселинов от София. Специално в стихотворението, с което участвам и бях награден, съм представил през една по-различна призма любовта. Любов, която страшно много ти се иска, но поради множество несъвпадения с половинката, тя така и не се осъществява в най-красивия и вариант. Иначе моето послание е, че в наши дни има един известен недостиг на любов. Както искате го разбирате, не само интимна. И такава ми е работата. Аз работя като психолог, като преподавател. В това да възпитавам потребността не само от материалното, а и от нещо друго. За да продължат традицията на литературната школа, която е ръководил Евтим Евтимов в миналото, преди година към читалището е открит младежки поетичен клуб. В него младите хора се учат как да създават поетични светове. А със стиховете си предизвикаха възхищението на гостите и участниците в конкурса «Горчиво вино». Във вените ми плуваш, в мен намираш гора, живот, вълнение, небето. Но неизбежно по артерии се връщаш, там откъдето тръгнал си, сърцето. След приключения проект за модернизация, читалището в Петрич
е превърнато в модерно арт пространство с професионално оборудване за провеждане на културни събития. Народно читалище Братя Миладинови е институция 110 годишна история, духовност и културна идентичност, която пази нас като общество, като българска нация. Така че ние бяхме длъжни заради бъдещите поколения да има тази унаследеност на културното ни богатство. Да направим ни съвременни условия, както сами може да се убедите, за култура. В читалище Братя Миладинови се обучават над 300 деца и младежи. В танцови, в музикални школи. И този проект, осъществяването на този проект, ще даде възможност на тези талантливи деца да творят в нови модерни зали. Към библиотеката е обособена нова читалня на името на Евтим Евтимов. За първи път в града започва да функционира арт-галерия, в която местни творци показаха свои картини в общата изложба от извора на Цветен Петрич. Това е една много функционална зала. Тук ще се случват доста събития, литературни четения, срещи с ученици, на които присъстваха преди малко, открити уроци, представяне на петрички творци и още много ред други дейности. Тази зала е бленувана и мечтана от нас, творците от Петрич, от дълги години, десетилетия. Залата е направена по всички стандарти на съвременното строителство, просторна, светла, с много пространство за излагане на картини. Днес на национална власт, който не инвестира в култура, независимо в инфраструктура или в дейности, е обречена. Така че ние гледаме напред, гледаме за потенциал, гледаме с възможности за надграждане да предоставим всички възможни условия на нашите по-млади наследници. Новата сграда на читалище Братя Миладинови в Петрич бе осветена от неврокопския митрополит Серафим. В художествената програма бе представен и филмът на БНТ Благоевград «Високо», посветен на 90 години от рождението на Евтим Евтимов. Редакторът на Линия Култура София Гълъбова се срещна и разговаря с Веселин Маринов, изпълнил десетки песни по стихове на Евтим Евтимов. Пред камерата ни той разказа за срещите, които имал с най-въздействащия български автор на любовна лирика, за това как чрез песните и музиката си успява да предизвика силни емоции у публиката. Вижте! Десетки са песните, които сте изпълнили по стихове на Евтим Евтимов. Това предполага една силна връзка с поета и човека, силна и неговата връзка с родното му място. Усещате ли духа му сега, когато сме в Петрич? Трудно се говори. Когато искам да кажа най-хубавите думи за Евтим Евтимов. Защото повече от 25 години имах късмета да го познавам и никога с нищо да не ме разочарова. Винаги съм бил впечатлен от всяка среща, всеки миг, когато сме преживяли заедно. Имаше едни 4 години, в които ги канях с мен и Тончо Русев да пътуваме из България и ги представях на хората. Бяха едни неповторими години, защото тези турнета ми дадоха възможност да бъда прекалено близко с тях. Особено след концертите, в някоя кръчма на чаша вино, са се отпускали и са говорили с мен такива лични неща от живота си, от творчеството и двамата. И в тази близост на нашето общуване съм разбрал толкова големи и красиви работи за Евтим Евтимов. Всичко това през тези години, комбинирано с моята любов към поезията, не бях добър в гимназията като ученик по много предмети, но водех
водех кръжок по любовна поезия. И винаги започвахме с Оби Зобич. Всяка вечер, когато се събирахме, къде да знам, че така ще се случи в живота, че след години ще бъдем толкова близки приятели, че и Оби Зобич, и още безкрайно много стихове сега ще влязат в моят репертуар, облечени в музиката на Тончо Русев. Винаги в Петрич се вълнувам, винаги. Всеки път, като изляза от главното шосе към Петрич и се покаже и срещу мен Беласица, се сещам за неговите думи. Беласица, да се покаже само, аз виждам Богородица и мама. И как се роди първата песен? Помните ли коя беше първата тя? Първата песен на Евтим Евтимов, която изпях в стихове, беше една мелодия, която се казва «Ако знам». С нея спечелихме трета награда на пролетния радиоконкурс по Националното радио. Но тогава аз не познавах Евтим. Това беше един епизодичен момент, 92-а, когато Тончо Русев ме покани да изпея тая песен, за да се представим на този фестивал. Но реалната ми среща с Евтим Евтимов беше, когато започнахме втората песен от там нататък до 70 стихове, облечени в музика, започна с песента «Ти си любовта». Това е 94-та година есента, когато започнахме да работим заедно. И това беше песента, с която всъщност се запознах с Евтим Евтимов, бях в неговият апартамент. Кани го, помоли го за правата към песента, защото Тончо ме прати и каза: ти трябва всеки път лично да говориш с авторите за тези неща, защото така се изгражда доверие един с друг. Творчеството, съвместното ни тримата, прерасна в едно много голямо приятелство, което до днешен ми изпълва с гордост. Да. Че го съм го имал. На мен ми е интересно как Евтим Евтимов посрещаше този втори живот на неговите стихове в песните. Как ги посрещаше? Как ги приемаше? 4 години е бил с мен по 70 концерта в годината. Да. Всяка вечер в някой град на България. Неповторими в нощи. Той излизаше с хората, говореше, рецитираше последни стихове, шегуваше се на сцената, защото много често певеца обира и лаврите, и негативите. Но авторите остават името известно, но лицето, начина му на мислене, това беше и целта ми тогава, да пътувам с тях, за да може да получат представа хората как мисли Евтим Евтимов, как говори, как трудно се говори след него. Почти е невъзможно. Имали сме много срещи. Литературни срещи. Хората ни канеха тримата. Аз изпявах по някоя песен. Те ме канеха да остана. Аз и първото нещо, което им казвам, много ви моля да говоря преди Евтим Евтимов, защото след това е трудничко. Неговият речник, неговият капацитет от литературен начин на изказ е много трудно след това да оставиш някаква следа с твоите думи. Така освен въздействат, ако не ги изпе. Да, така въздействат и самите негови стихове. Е, страшно. Да, горчиво вино взривява публиката. Един такъв въпрос. Представяте ли си концерт, на който няма да изпълните тази песен? Горчиво вино е голям шлагер. Тя е от онези песни, които заедно с още една-две мои ще остават годините напред. Ще се пеят от поколения някой ден като стари шлагери, някой ден като спомен. Защо тя остана? Защо песни като нея, като жена на балкона, като ти си любовта, като Трифон Зарезан, български войник. Песни, които ще останат, защото са много талантливи. Те са много хубаво направени.
Не можеш да кажеш защо харесваш тая песен. Тя влиза в сърцето или не влиза. И Горчиво вино беше първият ми голям шлагер, с който аз се наложих тогавашния ми албум Горчиво вино, 95-та година, където беше и за теб, Българио, и Ти си любовта, и една друга Слънце зайде песен, която на Наско Стоев от Канарите. Промени целият ми живот и до ден днешен хората ме свързват с виното. Ако искате да ме поканите да пея на Трифон за Рязан, трябва да си направите заявката година по-рано, тъй като съм много ангажиран на този ден, ако мога на 10 места мога да избира да пея. С горчиво вино. Най-вече горчиво вино. А тази вечер на сцената ще звучи ли горчиво вино? А вино любов, знаете ли е неговата? Да. Виновно ли е виното червено, че ти си слаб и бързо те напива? Една жена в легло на друг отива, когато дома е студено. Една звезда над ангела изгрява, когато дяволът... Една звезда над дявола изгрява, когато ангелът не разбира. Една любов, любов при друг намира, когато недолюбено остава. Това мъжете силни не забравят, дори и сред житейските задачи, че вино и жена изневеряват, когато нямат истински пиячи. Много ви благодаря. Каква жена, каква камбанария, изправена пред моя млад алтар. Защо ли да се правя на светия, когато аз съм раждан за звана? А в следващите минути ще си говорим за новите възможности в развитието на културния живот в Дупница и за идеята да се организира летен арт фестивал в града. И още, какви са проблемите, пред които са изправени малките населени места в стремежа си да развият и обогатят културния живот. Гост в студиото на Линия Култура е Николай Табаков, художник и музикант. Здравейте! Здравейте! Имате идеята да организирате 10-дневен арт фестивал в Дупница. Какви културни прояви ще включва той? Да, така е. Преди една седмица на една пресконференция обявих моята идея за създаване на летен арт фестивал в град Дупница. Това ще бъде един модерен, съвременен летен арт фестивал. Най-общо ще, сега чисто конструкционно работим върху него. Най-общо ще има няколко изложби, няколко концерта, дори детски театър ще има. И на представяне на книги също ще има този летен арт фестивал и идеята ми е да завърши с един двудневен джаз концерт. Винаги съм си мечтал за един джаз фестивал в Дупница всъщност. Ето, дойде време да аз уменията, които имам, възможностите, които съм създал през годините като артист, да ги покажем и в Дупница. Един съвременен, модерен летен арт фестивал. Всъщност аз преди миналия месец бях в Прага по покана на Българския културен институт. И там бях впечатлен от това, че всеки площад, дори 100 метров, има сцена и се случва нещо. Дали концерт, дали фокусник, дали изложба. Един жив, пулсиращ град беше Прага. И си казах, и в Дупница може да бъде такова нещо. Ето, в минал семец съм обявил и аз съм сигурен, че лятото в Дупница ще има един страхотен, модерен арт фестивал. Така ли се роди всъщност тази идея от пътуванията ви в други държави? Ами да, всъщност, нали, така е човек, когато пътува на други места. Аз много пътувам из България. Мина седмица бях в Бургас и Варна, воркшоп имах. И всеки уважаващ себе си град, особено лятото, има един хубав арт фестивал. По този начин едно, че се показва културата на града и на региона, другото, че се привличат и туристи. И това създава една живост на самия град. Нали, хората така обличат си новите дрехи, отиват на концерт, отиват на изложба, извеждат децата си. Едно събитие за града. Нужно е всеки град да има един арт фестивал. Какви са още предимствата на такъв арт фестивал и защо е необходимо да има в Дупница и в по-малките населени места? За Дупница всъщност трябва да признаеш, че това е една моя отдавнаща мечта, нали? И сега и дойде времето да бъде реализирана. В малките населени места често едно, че средствата са ограничени,
Друго, че самите хора, които трябва да организират ние такива фестивали, често са по-ограничени във възможностите си. А пък аз имам и познанствата, и контактите. Дори сега, честно си призная, с хората, които го организираме, леко свиваме идеите, които имаме. Защото ако трябва да реализираме всичко, което искаме, ще бъде огромен фестивал. Нали, възможностите, които имаме, наистина са големи. И сега гледаме да изберем да бъде всичко най-доброто, което може да представим за Дупница, а и Дупница да види. Дупница да опознае нови изкуства, нови артисти да опознаят нова публика, като в Дупница. Така че посоката е двупосочна. Едно от към артистите към малките населени места, а пък и от малките населени места към артистите. А организирането на такъв мащабен арт-фестивал все пак изисква разговор с различни представители на културните институции. Как те приеха тази идея? Ами, често си призная, все още не сме говорили с всички културни институции. Сега, по моя инициатива, върви един, да го кажа така, дълго отлаган разговор за културата в град Дупница. Миналия месец се срещнах с читалищата. Те имат специалност, нали, правят културата. Те са на държавно финансиране. Миналата седмица се срещнах с общинските културни институции. Галерии, музеи, театър. И с тях разговаряме. Кой какви възможности има, какви идеи има. Следващата седмица ще се срещна с свободните артисти. И това са трите стълба на културата в малките градове. Държавно финансирани, общински финансирани и свободни артисти. И искам да проведем един дълъг разговор, нали, дълго отлаган, за общи визии, нали, както взимам повод от вашето заглавие, визия за културата в град Дупница. Наистина имаме нужда всеки да сподели какви възможности има, какви перспективи има, какво би искал да стане, какво би могъл да направи да стане за една година напред, за 4 години напред. Този разговор трябва да се проведе и аз наистина съм го подел, този разговор. А пред какви проблеми са изправени малките населени места в опита си да развият културния живот? Ами, до тук от моите срещи най-честно споменавата тема е финансовата тема, за съжаление. То нещата са обвързани всъщност, нали? Може да искаш да направиш страхотни неща, но като нямаш финансиране, е трудно да ги направиш. Затова аз вече като общински съветник сега и като член на Комисията по културата, искам да съм това свързващо звено между общинския съвет, общината от една страна и артистите от друга страна. Един като медиатор, който да напътства визиите, които искаме да имаме. А пък мога да кажа, че съм и доста с богат опит и знам как често стават нещата. Тоест да се възползваме от моя опит, от опита на отделните културни институции, от опита на общината, от опита на общинския съвет и всички заедно да изградим един достоен културен живот за Дупница. А как могат да бъдат решени според вас тези проблеми на практика? Как вие виждате тази визия? Аз честно си призная, винаги съм се старал в моите си проекти, които правя, да не ползвам обществени пари. Всичко, което съм правил, имам галерия в София, там правим концерти, изложби, перформанси, ателиета, въркшопи. Всичко е на една по-комерциална основа. Всъщност, добре е културният живот леко да се комерциализира, за да може да се самоиздържа, защото всъщност това е устойчивия модел. Устойчивия модел не е някой да го плаща и докато има плащане да го има този модел. И устойчивия модел е така да направим, че обществото да има нужда от този модел и да може да продължава напред с подкрепата на гражданите, на обществото, на артистите и на институциите. Пак казвам, обединението на всички тези фактори водят до добри резултати. А как могат да бъдат въвлечени младите хора в Дупница, за да се развива правилно цялата община в културна посока?
Всъщност това е една от целите, и то бих казал основната цел на моя арт фестивал, който искам да правя, да придадем една съвременна визия, една съвременно такова, да въвлечем дори младежите, не само като участници, а като ползватели на тази култура, по един съвременен, модерен начин, с реклама в подходящи медии, брошури по подходящ начин, с известни хора, които да привлекат и младежи. Всъщност това е основната цел. Да привлечем младите хора, младите семейства, да излезат с децата си, да им покажат един друг вид изкуство. И накратко само да ви попитам, тъй като вече организирате дискусии, на какви теми са те? Ами, чисто технически, моето желание е да избягам от конкретните теми. Защото темата наистина често са в средствата, които са нужни. По-скоро тези дискусии са като визия. Кой как си представя нещата да се развиват една година напред? Кой какви ресурси има? Нали, за да направим една цялостна равносметка и анализ на културната ситуация, за да може да извлечем най-доброто, за да представим на дупничани. Благодаря ви за това участие и желая ви успех. И аз благодаря много. А на финала на предаването в рубриката Родолюбие ви представяме стихотворението «Да се завърнеш в бащината къща на Димчо Дебелянов», рецитира Кристиян Мечкарски от Благоевград. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни, кът бреме хвърли от черната умора. Що безотечни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш двора, пред гостинин очакван радост плах, да те присрещне старата на прага и сложи очело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтариш: мамо, мамо. Смирено влязъл в стаята позната, последно твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, на празно спълнил майка и родина. Така се разделяме. Утре вечер Линия Култура ще се излъчи от студиото на телевизионния център в Русе. Приятна вечер!